Пресичането на един от най-натоварените булеварди във Враца Васил Кънчов в час пик може да се окаже мисия невъзможна. Това се оплакаха зрители на телевизия Римекс, конкретизирайки две невралгични точки – при кръговото на бензиностанцията и при надлеза на КАТ. След приключването на цялостното преасфалтиране на отсечката, все още не е нанесена хоризонталната пътна маркировка. Въпреки че са поставени пътни знаци, указващи местата за пресичане на пешеходци, още не е положен на боята на пешеходните пътеки. Така често водачите, уж не забелязали, решават да преминат без да дадат предимство на пресичащите хора. Решихме да проверим на място как стоят нещата. Виждайки камерата, колите спираха на преминаващите през пътното платно граждани. Попитахме и пресичащи дали имат проблеми с водачи, които не спират заради знака при липсата на пътека. Тук на това място, като няма маркировката, притеснявате ли се да пресичате? Дават ли ви път водачите? Дават. Повечето дават, трябва да ви кажа. Трябва да ви кажа, че водачите тук в направи стане в Враца са много, много добри в това отношение. Дават път, а сега гледайте, ще пресичат тук, там, спират ми там. Изобщо не мога да се оплача от водачите във Враца. Оглеждам се. Има много внимателни шофьори, които аз им давам път, но те стоят и на мен ми дават път. И затова ми не е притеснено, защото внимавам. Би било хубаво да има пешеходна пътека. Идеално. Водачите дават ли предимство на пешеходците? Да. Не всеки път, ама дават. Колкото хора, толкова и мнение би казал някой. По казуса с пешеходните пътеки на булевард Васил Кънчов потърсихме и директора на областно пътно управление Враца Веселин Николов. Той поясни, че има заложен срок до 20 август, даден на фирмата изпълнител да положи необходимата пътна маркировка. Ако след тази дата все още няма пешеходни пътеки, ще бъдат налагани санкции. Николов допълни, че поддържа кореспонденция с фирмата, ангажирана с тази дейност, и е получил уверение, че сроковете ще бъдат спазени. Ремонтът на булевард Васил Кънчов като част от главен път Е-79 започна през миналата година. През тази година дейностите продължиха, като беше извършен и цялостен ремонт на мостово съоръжение в близост до кръговото кръстовище. Положен беше асфалт, съгласно изискванията, монтирани бяха бордюри и еластични огради, поставени бяха и необходимите пътни знаци.